Положението на страни, бъде питани в огнено хоро, което обратно на часовниката стрелка. Неща мега анаграма. Отново взимате лист хартия и химикалка или на компютъра и се изписвате мега анаграмата по посока на часовниката стрелка. Ще видите, отново ще намерите логарифмата, търсете ги. Вижте на възкресец. Сам ли сте или си спряхва си там? Не изгасна. Зави си, те си ще имат истин с човек. Няма среща. Радвам се. Thank you.